Здравейте! Сега ще ви представим урок номер 24 – трансформация на пряка в непряка реч. При общуване се налага да предадем чужди или свои мисли, разкази или истории. Най-лесният начин да го направим е като предадем думите в непряка реч. Авторска реч. Мястото на авторската реч в текста. Може да стои преди пряката реч, отделя се с двоеточие. Пример. Предсказа морякът. Иде буря. Авторската реч е предсказа морякът, а пряката иде буря. Когато авторската реч е след пряката, отделя се с тире. Пример. Иде буря, предсказа моряка. Пряката реч е иде буря, а авторската предсказа моряка. Авторската реч е между пряката реч. Пример. Иде буря, предсказа морякът. Вижте черните облаци. Пряката реч е иде буря и вижте черните облаци. Авторската предсказа морякът. Как да превърнем пряката реч в непряка? Авторската реч се свързва с пряката в едно просто или сложно изречение. Думите могат да се разместват, да се добавят или да отпадат. Част от думите се превръщат от една форма в друга. Пример. Пред тях баба Меца рекла: има ли някой по-голям юнак от мене? Това е пряката реч. А в непряка е: пред тях баба Меца попита: дали има някой по-голям юнак от нея? Упражнение. Пряка реч. Кой чука? Попита Асен. Непряка реч. Асен попита кой чука. Пряка реч. Бурята иде, предсказа морякът. Непряка реч. Морякът предсказа, че бурята иде. Пряка реч. Трябва да купим риба, каза Георги. Непряка реч. Георги каза, че трябва да купим риба.